си, Господи Исусе Христе, Сини Божий, благодарим Ти, че ни събрави тази вечер, народните ни събрали в този Твой малък храм. Но ние знаем, че Ти двама и тримена събрали, който име Ти винаги си посред нас. И за това сега те молим да ни простиш, каквото сме съгрешили. Господи, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно, помогни ни, Господи, да забравим всички грижи, проблеми, нужди, вести и суети и да застанем пред Тебе и да вкусим от Твоята реч, от Твоето слово, в което има дух и живот. Изпълвани с Духа на Божието Слово, изпълвани с частния с Божи Дух и очиствани и изцелявани, защото виждаме, че когато изпълняваме Словото Ти, Ти си верен, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и да ни изцелиш от всяка болест. Благодарим и Ти за брат Иван, за Нина, за Върничка, че са тук между вас. Здрави и прави, нека в много тежко състояние. Господи, благодарим и че ни докосна, че ги изпълни с сила и вярваме, че са напълно и целени и здрави са при Теб, Господи. Слава да бъде нимито Ти. Бъди в техния дом, да цари мир и радост. Изпълвай ги с мир и спокойствие, изпълвай ги с радост. Да бягат от суетите и лъжите на този свят. Господи, благослови това наше събрание, освети това наше събрание, освети всеки един от нас, който е прекрасно прага на този молитвен дом, защото знаем, че всичко се освещава от този, който го обитава и вярваме, че Святия Дух в момента обитава този молитвен дом и ни освещава. И освещавай ни, очиствай ни, Господи, за да бъдем по-близко и по-близко до Тебе. Защото при Тебе само има пълнота от мир и радост. Благослови нашето събрание, благослови хвалението ни, благослови словото ни, благослови размишленията ни, благослови молитвите ни. Молим Те, Господи, за ония, които са по болничите, лежнати ги знаеш, посети ги, благослови ги и цели ги, молим Те за сестра Маргаритка, тя е изписана, но има проблеми, молим Те да бъде изцелена напълно след операцията. Господи, смили се над нея, смили се над сина и смили се над всички други, които са в тежко състояние по болничите, лежнати ги за помощ. Мили се за тия, които се отклоняват на драго и на дясно от Божието Слово да се върват. Дай им откровения, сънища, видения, предупреди да не загубят душите си, Господи, и над ни упази, да опазим вярата до край, да разследим пред чудните обещания това, което но ум не е идвало на човек, око не е видяло, око не е чуло. Това, което Ти си приготвил за всички уния, които Те обичат и които следват постъпките Ти и следват и изпълняват Твоите заповеди. Благословени души святи, остани с нас и ръководи това събрание. Благодарим Ти и поклон на името Ти. Амин! 806-та песен, моя Библия. Ако някой няма Библии, да се обади следващото събрали да му донеса, защото не е редно християнин да няма Библия. Един учен човек беше казал, колкото и книги да е прочел човек, каквато и титла да е придобил, професор, академик, философ, ако не е прочел Библията и си отиде от този свят, той ще си отиде като жалък невежа. Затова редно е всеки от нас, поне християните, да сме прочели Библията. Тимчо го няма, сестра Цецка задава тон. Моя Библия, моя книга си,
505, защото наближава празниците. Ние не можем да си представим
представим каква е била мъката и страдание. И затова нека да славиме нашия Господ и да му благодарим с пост 701 песен. Слава, благодарност, само на Исуса. Слава, благодарност, само на Исуса. Слава, благодарност.
майка Йоланта в очите, в слуха, в колената, в сърцето, в пролета, в освободия, в очите, в сили и духове. Спаси и благородия, освободи дома ти от очите и духове. Изцели ми и мен Боже, от болести и освободи ме от очите и духове. Възвърни и Божи силата на помазанието на Святия Дух, благодаря и брат Сери и Три. Веско. Сега, брат Веско, тук ли? Беше. А? Беше там ли? А, беше. Жалко, че не. Няма да стане така с тия бележки, брати. Ето тук са между нас. Зорнички, тук ли си? Добре ли си? Да, добре съм. Иване, добре ли си? Добре съм. Дина, добре ли си? Да. Добре сте, добре ли? Нито съм полагал ръце, нито съм ги помазвал. Ти изповедаха греховете си, помолихме се и те беха много зле. И за двамата са идвали бърза помощ. Били се бижехи много зле. Нападната е била. И питам, сега, какво чувствате? И Зорнички казва, чувствам мир и радост. Иванико, мир и радост. Изповядаха греховете си. Веско, майка ти и ти изповядате греховете. Нема да станете тия бележки. От месеци той ми носи тия бележки и сега и си отиша. Защо? И какво? И църквата да се може. И ходи по всички църкви, но обаче кираш от друго место и пише тия бележки. Покай се и поядай греховете си, за да се изпълни Словото Божие бе хора. На две места е писал апостол някой. Изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Е, изпълнете го това и ще оздравеете. И апостол Йоан, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ето го, изпълнете го това. Колко имаме да говорим и аз ви кажа, той си ги пише тия писма, ние се молим, няма да станете. Трябва да отидем обаче, нали ми разрешавате да кажа нещо за вас там, какво направихме. Нали, има ли идоли тук в този дом? Ами има артисти, снимки на артисти, тия артисти, разголени артисти, може ли да ги решим? Може. Прас, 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 артистите на един куп. Нина, изсвърли ги в копите за куп. Имате ли рок, рап, поп музика? Имаме, я да видим. Десетина касети. Може да ги решим? Може. Изсвърлиха ги унищожите. И веднага Бог даде победа. Разберете ме, Цецке, Вашко, последвайте примера на това семейство. Освободено и казват сила и радост ми изпълва. Сила и радост. И всичко изчезва. И всичко изчезва. Кога? Ма когато Господ вижи визита действия на покаяните. Не, добре, добре ще се покая. Добре, добре, аз. Добре, ще ги свърват. Добре. И си седат там. Това е. Това е. Йордана и за тебе е това. Покай се. И се покайте се. И нещата ще се променят. И не само те се радват. Защото аз като се помолих, такава радост ми изпълни за теб. И аз им казвам, цяло облегне целия с сила и с радост. Нито съм ги помазвал, нито съм полагал ръце. А те, се наредите, дай да ми помазвам сега, а греховете си са във вас, аз да ми помазвам, и то нищо ли са. Ние само си грабим на помазване. Така и Веско, ние ще се молим за Йоланта, нема да стане, ако тя не изповяда греховете. Ако тя не се откаже, ако тя не се смири, как ще стане? А тя е вярваща, а обаче той иска, нали, тя е вярваща и е католичка, доколко разбрах. Той иска тя да стане протестантка, да получи
кръщение святи дух, да говорим езици. И като говорим езици, знаете ли защо са дадени езици? За служение. Дарбите са за служение. Тя какво ще става? Тя свещеник и какво ще става? Така, добре, сядайте. И още нещо. Брати и сестри, моля ви, помолете се за внука ми, Божидар. Това не го разбирам. Има температура. Има, какво има? Температура и отпадна. Има. Температура. А, и отпадна. И е отпадна. Бог да се смили в неговите рани да бъде изцелен. Добре, ще се помолим, но за температурата той трябва. Какво да направи? Ами, да вземе мерки, нали? Отиде на лекар, да му изпише там личен лекар или друг лекар, да пие някакви лекарства за тая температура. И тя ще изпадне, не е толкова страшно. И отпадна, а ние ще се помолим. Друг има ли за който да се помолим? Йордан. За работата, за работата. За работа. И за... Да му намери Господ работа. И тук е една бележка. Да, аз ако дърваш. Да има на аерогарата, търсят работници, ще ги подготвят, ще ги дадат условия за работа, дреки и така нататък. Обади се на този телефон и ние се молиме Господ да ти даде подходяща работа и да... Когато съм осъждан, ще взимат ли? А? Тя държава работа, като съм осъждан, ще му вземат ли? Абе, не знам каква е работа, по Сапоска да ихтия листа по входовете и търсят работници на аерогарата. Търсят общи работници, товаро-разтоварачи, там с камиони ще товарят, ще разтоварят, какво ще правят, ще отидеш от там, ще се обадиш, на друго место ще търсиш, има работа в София. Моля ви се, дедейте да казвате, няма ли генерал. Това не е верно. Освен това, вие знаете, Панталей го познавате, нали? Панталей е с висше образование, завършил е френската. Нямаше работа. Отива на площада до Света Неделя и там до Света Неделя всяка сутрин минават работодатели и търсят работници. Общи работници. Товарачи, разтоварачи и така да. И той известно време там работи. Не се срамува, че е с висше образование. Нема срам в работа. Сендо, академик Сендо, е работил в София като чистач. Меле улици. Участвал е в метенето на улици. И тогава някакъв негов учител му е казал, отишъл при Вълко Червенков и казал, вие знаете ли този човек е даровит математик. И той мете улиците на София. Моля ви се, наредете така да го приемат в университета да следва. И Червенко се застъпва и имаме академик Сендов. Не се е срамувал да мете улиците. Нема срам. За труда нема срам. Нема срам човек да се труди. Добре, ще се молим ви за Йордан. И за жилище, на жилище. А? И за квартира. Там съм първо на много, що ли ти казах. Еми, може там да дават и квартира. И сега ще обикаляш, ще търсиш, не бе да се оставяш. Няма, виши. А сестра Райне за... За Венци, че дълго време кашля и внучето ми, и то кашля много време вече. Малко по-силно, че аз пър, нали, знай, че съм. Значи за Венци, че кашля от дълго време и за внучето му Кристиян. И той кашля. Така и близо месец. И двамата кашля. И двамата. Да, и на фичето за дума. И мен няколко дена така главата ме боли, се помоли. Ще се моли на фичето за дума. Да. Но искам това да ѝ кажеш много здраве от мен. Тя винаги те поздравява. Добре. Но няма да стане за нейния син. Той се върна. А? Той се върна от чужбина. Той се върна. Тя, те искат ние да се молиме Бог да го освободи от този демон. Нема да стане, докато той публично се откаже от будизъм. Защото ние ще се молиме, този дух ще го освободи, ще отиде в безводни и пусти места и ще се върне и ще доведе още 7 по-зли духа. И Мартин ще стане 7 пъти по-зле. Той трябва да се отрече от този будизъм и да се покае
и да приеме водно кръщение. Не може тая грешка на баптистите, няма що да ги галиме, вършат голема грешка баптистите, като не кръщават децата. Станал е на 38 години и не е кръстен. И защо не се кръщава? Защо? Когато беше вярно, защо не го кръстихте? Ами и той трябвало да бъде новороден, спасен, да има свидетелство, че е новороден и тогава да се кръсти. Така ли? Така ли, брат? Трябва да бъде новороден, да има свидетелство, че е там, как? Там, в оня ден, в който слушат Атеус, той в следващо, вече следваща проповед вика определена дата, ще има кръщение. Елате, аз като малък съм кръщаван, да. Ама то тогава не важи, нали? После, важно е, еди, какво си да повярва, да бъде кръстен Светия Дух и тогава да се кръсти с вода. Е, учения! Кажи, Йордан. Аз към да кажа нещо, брат Бирът. Значи, моята леля, на моята майка е страй, дето знаеш там проблема с тези имоти. Чакай, че аз го чу. Моята леля, дето знаеш на имотите, на майка ми се страй. На майка ми? Сестра ми, да. Леля, на моята майка се страй. Тя вече, защото станала на 75 години, вече на 75 години, и казва, Йордане, чрез мене века, ма само чрез мене века, ще се вземеш века на баба ти и на другата ти баба, всички имоти века. Обаче века чрез мене. Обаче аз като отида в подземната комисия, ще бъда в подземната комисия, каза така, оправи си документите, Данчо, взимаш си документите и вземи се твоя скелет и не се занимай. Тази леля детства излязла от дома за цяло, след купи майка ми също. Дет ми познава майка си и баща си. Моята леля, дет е виновна, да съм израснал в обсурбиталищата. Сега Господ ми дава сили, макар и зимата, ето казвам от тази църква, Жоро ме познава, той ме познава много добре. Аз живея на улицата, обаче, вижте ме, сутринта ставам, отивам в някой мол, пера се, чиста се, отивам до Велики Преслав, обръщам се, ако имам пари за билети там, за документи да валя, едно по едно. Но има нещо, брат, бе, ще кажа нещо. Умишлено два пъти ми открадат личната карта. Умишлено. Да не мога да варя документи. Това определя ми. Първият път овчет, аз не го знам кой е, той е така особен някъде. И като спа на пейката, и, нали, по телефона, другия телефон, да те ми дали телефона, отказахме телефона, всички документи, личната карта, и аз пак се грижа. Спирвам полиция, казвам истината. Като кажа истината, няма проблем на полиция. Като лъжа, преди, аз ще ви кажа се от. Аз бях бандит, няма бандит бях. Обаче, покрай църквата, от две години и половина стана, едно престъпление нямам. Ето имам познава също от една друга църква, от Башкир от църквата. Той беше там музикант. Жоро, обаче има нещо друго, брат Велев. Ти, когато си ми казвал, Данчо, пуши ли цигари? Казвал съм, брат Велев, пуши цигари. Комари играеш ли? Не играе комара. Алкохол пиш ли? Не пи алкохол. Когато съм искрен пред тебе, казвам го, нали, е по-добре за мене. И по-спокоен. Когато като Данчо, пак да се молим за него, нали, защото това момче вече 45 кг, наркотиците много му влияят, той нищо аз откажи. Дявола го потиква за прави престъпления. Всеки Божи ден извършва престъпление той. И нещата при него се навърят по много лош път. Казах му на той тук и от тебе даже бях седнал тук, казах му на една църква. Той вика, няма да това, душен съм. Ето го каза пак преди 20 минути. Вижте, а ние каквото можем, помагаме. Трябва да знаеш, че вие двамата трябва да си поемете грижите. Той ясно, той има живота. Сега. Аз съм бил 7 години без работа и знам кой е да си без работа. Така че специално на мене не ми се оплаквайте, защото като иска човек да намери работа, ще намери работа.
Ама при мен е за Ще намери работа, както иска. Ще намери. Така че и Данчо, знам го номерата. Искате да ви имам доверие, не мога да ви имам доверие, защото му купихме на него маркови този Димчо. Му накупи маркови кецове, маркови дрехи, маркови и всичко това го е продал и ходи дрипъп и вика, ето гладен съм, боса, не може. Църквата нема пари, разберете, тук не се събира нито дискус, нито десятък, нищо не се събира, ако някой каже, някой по така, а ето тия, нали, аз ми казвам, но сега скоро не е имало такъв, дойде един бизнесмен, Ривен, и казва, ето ти 1000 лева, раздай ги на някои сиромаси, защото аз не познавам сиромаси. И аз ви дадох на тебе, на Данчо, на Божедар, на другите, раздадох ги. Обаче това не става всеки ден. Те са комурджи. Това не става всеки ден. Те са комурджи. И така че не дайте да разчитате и отново те предупреждавам да идва и там, защото моята самоуправителка ти е хвърлила окото, ще вика полиция и ще арестува. 112, пратете една от тия какви века, които обикалят. Патрук. Патрупи, защото един иска да разбие тук апартамента на един дядо на 90 години. И като кажа това на полицията, ще арестуват и ще имаш много разправи. Затова ти казвам, не идва и не ми блъска и на вратата. Добре сега, да се помолим за тия хора, за Веска да се помолим, да спре с тия фермани, защото няма да стане по този начин. Трябва да отидем с Димчо, да погледнем какво има в къщата му и да му кажем, това трябва да изсвърлиш, това трябва да изсвърлиш, това трябва от дома си, изсвърли тия идоли. И тогава Господ ще благослови и тебе, и майка. Иначе няма да стане. Тия, колко и да пишеш, ето виждаш. Няколко години той ги пише тия работи, идва при нас, и да бъде това, и тук и сега тук. Съгласни, ще се помолим. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, стоиме в твоя храм. Словото ти казва, че всичко се освещава чрез онзи, който в храма, всичко се освещава от онзи, който го обитава. Твоето обитаване е невидимо в този храм, но ние вярваме, че ти обитаваш този малък храм и затова те молиме да ни осветиш, да ни очистиш, да ни цариш, да ни помилваш. Господи, помогни му на Веско, да проумее и да разбере, че трябва да очисти къщата си, че трябва да се покая, че трябва да се смири той и майка му, че трябва майка му да изповяда греховете си, ако е католичка, наистина да отиде при католически свещеник да си изповяда греховете. И тогава ще се изпълни твоето слово в техния дом. Помилвай го, помилвай и Йоланта, майка му. Ето той возеше баща си и аз съм свидетел, когато се молихме там в двора, че баща му се надигна, искаха да го оперират, отложиха операцията, удължи му се известно време живота, но нещата продължиха по същия начин. И сега те моля да говориш директно на Веско, да му дадеш сили да изповяда греховете си, да дадеш сили на майка му да изповяда греховете си и да ги остави и да не търси величие, да не търси кръщение със Святия Дух, да не търси дарби, когато се намират в това тежко състояние. Макар че ти точно на такива ще погледнеш като тях. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Молим и ти сега за Йордан и за Данчо, Ане. Помилвай ги, Господи, да не ходят ни мили, ни драги по църквите, да не ходят да се борят за парче хляб, но да се хванат на работа, ако са здрави. Молим ти да се уреди на Йордан наследството му. Моля ти за твоята директна пряка намеса, защото ти си защитник на вдовиците и на сираците. Йордан е сирак,
Моля те, той има право да живее на тая земя и има някаква наследствена земя. Моля те да подбудиш ръководителите там в техния край да се застъпят за него. Да им се явиш на сън в нощно видение. Да употребиш обстоятелството, за да сблесне в наследството си. Защото аз съм свидетел, как мене сестра ми бе лишиха от наследство и 4 млади мъже загинаха за това, че посегнаха на наследството на сираците и на вдовиците. И затова не искам това да се повтаря с Йордан, защото знам, че си страшен. Страшен си срещу ония, които посегат на наследството на сираците. Моля ти да защитиш Йордан, той е сирак. Господи, помилвай го. Моля ти, Господи, вразуми сам леля му, да се опомни, да се свести и тя, и другия, кои има негови роднини. Смили се над него и помилвай го. Господи, също те молим и за Данчо Ане, освободи го от тая хитрост, да не хитрува пред нас. Всичките му лъжи излизат като на бели конци. Моля ти се, помогни му да се свести и да се опомни и той. Молим ти и за Божидар, помилвай го и той го боли крака, не послуша, съгласи се с този лекар. Разделиха парите на жената, изядоха ги и сега пъшка. Господи, помилвай него, жена му, дъщеря му, внучето му. Помилвай го и това внуче. Господи, да намери баща си и бащата да се погрижи за него. Милост за сестра Райна и за нейното внуче, Господи, и двете кашлят, настинали са. Сега лесно се настива, много висока температура, дух не студен ветър, пронижени и изпотени, и настиваме често и ти си ни дал мъдрост да се обличаме и да внимаваме как се обличаме, как се носиме, за да не настиваме и да се пазиме. Господи, но ако ти не опазиш града на празно и стражата, ако ти ни изградиш къщата на празно зидарите, за това те молим. Опази сестра Райна, опази внучето им, опази сина им, опази мъже, опази целия им дом. Молим и за Пичето, и за Симеон, благодарим ти, че брат Симеон е по-добре. И особено за Мартин. Господи, говори му да разбере, че еретиците няма да влезнат в Небесното царство. Че тая ерес, която той е прегърнал, ще го заведе в ада. Моля ти, помогли му да свести, да се опомни, да се покая, да се отрече и да се върне под ножието на Христовия кръст. Там да изповяда греховете си и да плаче и да вика за милост. Ние те молим и да го доведем до спасително покаяние и цели краката на Фития. И сега те молим, мили, от човек на човек, мили, от сърце на сърце, души святи, и изпълни ни с силата си, с мира си, с присъствието си. Господи, моля те да се утвърдат брат Иван, Нина, любовничка и съпруга, да се утвърдат здраво във вярата, да стъпат здраво на канарата Христос. Господи, освети техния дом, освети домовете на всеки един от нас. И сега те молим, души святи, като минаваш от човек на човек и царявай ни, и царявай главите ни, премахвай главоволията, и царявай очите ни, и царявай ушите ни, и царявай хронопроводите ни, и царявай трахеите ни, белите ни дробове, и царявай черните дробове, и царявай перитали, и царявай кости стави, жили, мускули, Господи, и царявай краката ни и ръцете ни. Господи Исусе, бъди с всички нас. Ръководи ни и пази ни и те молим и за всички ония, които ни слушат по целия свят, които имат проблеми.
и цари ги, помилвай ги, благослови ги, Господи, слава да бъде имите ти. Милост за Твоя народ, милост за България, Господи, виждаме, че стават събития по света, надвиснала е война, ние те молиме за мир в България. Ние те молиме за мир в Израел. Молиме те за мир в Украина. За мир в Русия. За мир в Америка. За мир по целия свят. Мир в Европа. Господи, моля те, разкривай всички терористични банди по целия свят. Разкривай делата и намеренията им, за да не гинат невинни хора. Помилвай ни и благослови ни, Господи, и подари спасително покаяние на българския народ. Опази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Ето времето е различно. 30 градуса през април, аз не си спомням, на 90 години съм, не си спомням да е имало такова време. През месец април, през месец май падаха слани, а сега април месец 30 градуса. Да не се получи така да дойдат дъждове и да дойдат и наводнения. Господи, пази България от природни бедствия. Пази България и от вътрешни междуособици, партийни раздори, да не стане така, че да се избиват българи с българи. Господи, помилвай църквите си в България, благослови всички верни православни християни, всички искрени и верни католически християни, всички искрени и верни евангелски християни и отстрани от църквите лъжехристите, лъжепастири, лъжеучители, които проповядат пагубни ереси и заблуждават народа. Разкивай ги, изобличавай ги, Господи, отстранявай ги от църквите. Слава да бъде нимето. Слава да бъде нимето ти, Господи, слава да бъде нимето ти. Вярваме, че идва скоро. Времената са такива, че виждаме, че се е доближило много Твоето идване. Затова помогни на всеки един от нас да изправи живота си. Помогни ни, Господи. Моля те сега за сестрата Минушка и за нейната дъщеричка Петя. Господи, привлечи я към себе си. Изцери очите й, изцери кораното й, изцери от това заболяване. Но преди всичко те моля, привлечи я към себе си, Господи, да те познае, да повярва и да уповава на тебе и да знае, че ти се грижиш и за нея и за всички, които страдат. Моля те за стара Иоанна и за нейния Кирил, моля те за Жоро и децата му. Молим те за брат Патриков и дъщеря му в чужбина и за роднините му и за тези негови роднини, които негови възрушествие преминали са разкървени. Утеши ги, Господи, и сега те молим за брат Иван, за Зорница, за Нина, за съпруга на Зорница. Благослови ги, изпълни ги с сила, изпълни ги с радост, изпълни ги да бъдат здрави и силни. Господи, пази този дом, пронирай този дом, да не се върне лукавия дух. Никога повече да не се връща в този дом. Светският дух да изчезне от този дом. Молим те също за сестра Цецка, за брат Васил, за Иво, за Цветелина, за Антуанет и съпругата му. Господи, благослови ги, опази ги, опреси ги, освети ги, помоги ги да очистят домовете си, за да няма нищо проклето в домовете им, никакъв идол да няма в домовете им, за да живеят радостно и щастливо и спокойно. Благослови, Господи, сестра Евтохи, сестричката й, пази ги, помилвай ги, ръководи ги, изцелявай ги, сили и здраве им дай, моля ти за брат Божидар, укрепи здравето и всеки ги му. Моля ти, Господи, за сестра Гинка,
и за нейните внуци Димитър и Божидар. И цели Божидар възстанови здравето му, молете и неговата съпруга, доколкото знаме бременна, дай благополучно раждане на това детенце, да бъде живо и здраво. Господи, помилвай сестра Ева, бъди с нея, укрепи здравето и силите й. И дай цели това, което желае да прави за църквата и за теб, да го направи с радост и с мир. Моля те, Господи, за сестра Първолетка и за нейния син Димитър, Господи, упази го да не залети, той е млад сега на 21 година, да не се промъкне лукави и да го подмави с някоя лъжлива измама. Молим и те и за Симеон, пред очет му, молим и те и за сестра Верко, крепи здравето и силите и кръста й. И цели кръсти, Господи помилвай, а слава да бъде името Ти. Милост Исусе, мили се над нас грешните, молим Ти за брат Данчо. И за Димчо да се помоли, че истина. Господи, брат Димчо е настинал и потен. Работел е потен там, духало го е вятъра и сега се намира в много тежко състояние, може би има и температура. Дясната страна има големи болки и пробождане. Моля те, помогни го и той, аз му казах да отиде, да се снима, да отиде да види, да не е просто премоне и да лежи така. Моля те и цели Димчо, Господи, затопли го. Затопли дясната страна на белия му дроб, да бъде изцерен и да бъде възстановен. И помилвай го и дай му мъдрост, Господи, да не се претоварва, да не се престарава в работата, но да работи бавно и нормално. Молим и те за брат Данчо и за съпругата му, за сина му, за снаха му, за дъщеричката му и за брат Деян, който е в Германия, помилвай него и неговата съпруга Екатерина, Кати, майка и Диана. Пази ги, Господи, те пък имат изпити сега в това време. Дай им цели да издържат изпитите, да научат немски език и да се установят както те искат там да работят. Молим те за всички други наши брати и сестри, които сме ги записали тук около 300 души. Ти ги знаеш всеки по-отделно. Бъди с тях там, където са. Докосвай ги, благославяй ги, изцелявай ги и ръководи ги, Господи. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил. И като се молим и да казваме. Ставаме на нашите дължници и не ни въвеждайте в
ще продължим. Ще прочетем 15 глава от Деяния на Светите Апостоли. А някои слезли от Юдея учеха братите, ако се не обрежете по обряда Мойсеев, не можете се спаси. А когато произлезе разногласие и немалка препедня между Павла и Варнава от една страна и тях от друга, отредиха Павла и Варнава и някои други от тях да възлязат за този въпрос при апостолите и пресвитерите в Йерусалим. Павла и Варнава се намират в Антиохия и така оттам решават да ги изпращат в Йерусалим при апостолите. Те впрочем изпроводени от църквата минаваха през Финикия и Самария, като разказваха за обръщането на езичниците и произвеждаха голяма радост от всички братя. И като пристигнаха в Йерусалим, видоха приети от църквата, от апостолите и пресвитерите и разказаха всичко, що Бог бе сторил с тях и как отвори вратата на вярата за езичните. Тогава станаха някои от фарисейската ерес, които бяха повярвали и казаха, че те, езичниците, трябва да се образват и да им се заповяда да пазят закона Моисея. Апостолите и пресвитерите се събраха, за да разгледат този въпрос. След дълго съвместно разискване стана Петър и им рече, мъже братя, вие знаете, че Бог от първите дни избра между вас мене, то от моите уста да чуят езичниците евангелското слово и да повярват. И сърцеведецът Бог им засвидетелства, като им даде Дух Свети, както и нам. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти с вяра сърцата им. Сега прочие, защо изкушавате Бога, като възлагате на врата на учениците иго, което нито нашите бащи, нито ние можахме да понесем. Ала ние вярваме, че с благодата на Господа Исуса Христа ще се спасим, както и те. Тогава цялото множество млъкна и слушаше Варнава и Павла, които разказваха какви личби и чудеса стори Бог чрез тях между езичници. А след като млъкнаха те, заговори Яков и рече, мъже братя, чуйте ме. Симон обясни как Бог изпърво посети езичниците да си избере от тях народ за свое име. И с това са съгласни думите на пророците, както е писано. След това ще се обърна и ще въздигна падналата Давидова скиния. И каквото е разрушено в нея, ще възстановя и ще я изправя, за да подирят Господа останалите човеци и всички народи, които се назовават с моето име, казва Господ, който върши всичко това. Познати са Богу от века всичките му дела, затова съм на мнение да се не правят мъчноти на уни от езичниците, които се обръщат към Бога, но да им се пише да се въздържат от осквернени идоложертвени храни, от блудство, удавнина и кръв и да не правят на другите онова, което не е тям угодно. Защото законът Мойсеев от стари времена във всеки град си има човеци, които го проповядват в синагогите, дето се чете
всяка събота. Тогава апостолите и презвитерите с цялата църква намериха за добре да изберат измежду си Юда, наречен Варсава и Сила, предни мъже между братята и да ги пратят в Антиохия заедно с Павла и Варнава. Като по тях им написаха следното. От апостолите, презвитерите и братята, поздрав до братята от езичниците в Антиохия, Сирия и Киликия. Понеже чухме, че някои излезли от нас, са ви смутили с речите си и размирили душите ви, като говорили да се обрязвате и пазите закона, каквото ние не сме им поръчали. Ние, като се събрахме единодушно, намерихме за добре да изберем мъже и ги пратим при вас, заедно с нашите обични Варнава и Павла, човеци, които изложиха на опасност живота си за името на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, ние пратихме Юда и Сила, които с и устно ще ви обяснят също, защото угодно биде на Святия Дух и нам да ви не възлагаме вече никакво бреме, освен тия нужни неща. Да се въздържате от идолски жертви, от кръв, от удавнина и от блудство и да не правите на други човеци, което не е вам угодно. Като се пазите от това, добре ще сторите, здравейте. И тъй, изпратените пристигнаха в Антиохия и като събраха народа, връчиха писмото. А вярващите, като го прочетоха, зарадваха се заради утешението. Юда пък и Сила, бидейки и сами пророци с дълга реч, утешиха братята и ги утвърдиха. След като прекараха там някое време, братята ги отпуснаха с миром при апостолите. Но Сила намери за добре да остане там, а Юда се върна в Йерусалим. Павел и Варнава пък живееха в Антиохия, като получаваха и благовестяха заедно с мнозина други Словото Господне. След няколко дни Павел каза на Варнава да идем пак по всички градове, дето проповядвахме Словото Господне, да видим нашите братя как са. Варнава изказа мнение да вземат със себе си Йоанна, наречен Марко, но Павел не читаше за достойно да вземе със себе си Орогова, който се бе отделил от тях в Памфилия и не бе отишъл с тях по работата, за която бяха пратени. От това се породи разпрат, тъй че те се разделиха един от други, Варнава, като взе Марка от плува за Кипър, а Павел си избра Сила и тръгна, предаден на Божията благодат от братите. И минаваше пред Сирия и Киликия и утвърждаваше църквите. Амин! Да, може да седнете. Както някога, така и днеска има хора, които искат да се пази това и това, или налагат на хората бремена, които не могат да ги носят. Нека всичко да бъде така, че хората да не бъдат претоварвани с бремена. Но има неща, които трябва да обърнем много сериозно внимание. Това са нещата, които апостолите казаха на езичниците да спазват. Първото е идолска жертва. Сега не се правят идолски жертви, както някога са си правили, кови се акне или теле и се пренасят
в жертва на некой бог. И така се осквернява човек. Идола е нищо, казва апостол Павел. Но осквернява се и съвестта на човек. И ако има хора между нас, които принасят не жертви, да речем, агнета или телета, а пари, средства, дават пари на храма на Буда или храма на някой друг бог. Това е идолослужение. Това е идолослужение и затова Мартин да се покае, защото е изпаднал в идолослужение. Или проповядава някакъв друг бог, или проповядава някакво друго учение. Учение, примерно, за прераждане или учение за нещо противно или нещо различно от това Божие Слово. До галатяните апостол Павел пише: о, несмислени галатяни, кой ви омая? Та като започнахте да служите на Бога с дух, сега искате да ме убедите с плод. Но има неща, които са много важни. Това е яденето на кръв. Аз в събота ви казах за този случай там в Франция, която една жена, доктор Андре, беше болна от рак на белия дроб и не можеше да диша. Дишаше с две маркучета в една, помня, беше жълта бутилка с кислород и се задушаваше и каза: Бог ми припомня как баща ми и майка ми ловеха гълъби и гугутки, връзваха и те пръхаха, не могаха да дишат. И сега аз като тия гугутки не мога. Знаете ли какво са направили? Те са ги удушвали и са ги сварявали, предполагам, заедно с кръвта. И това носи проклятие. Има хора, които са ловци, отиват и убиват заек, но го убиват със съшвите и не му отрезват главата или кръвта му да изтече и ядат и пият, и ядат и пият тая кръв. И те си мислят, че това не е нищо. Един ден си отидах на село и една моя съседка дойде и ми донесе една паница с готвено нещо, овца били заклади. Обаче аз като застанах до парицата и Святия Дух ми преговори, каза и това го изхвърли на боклука. Овцата е умряла. И са я сготвили заедно с кръвта. И аз се извиках: баба Райно, ела да те питам нещо. Абе, тая овца, вие ли я заклахте? Кой я заклад? Ама питам те, Божието име, внимай да не ме излъжиш. Ами вика, Пешо, тя беше се удавила, вика, в един вир и те я докараха и ние я сготвихме. Заедно с кръвта. Знаете ли какво става, когато се яде заедно с кръвта? В кръвта на животното имат духове, бесове. И тия бесове влизат в хора. И сега Световната здравна организация твърди, че на планетата има повече от 1 милиард хора обладани от зли духа. Повече от 1 милиард хора има натоварени обладани. Защото ядат с кръвта. Аз четех, нали, когато бех болен, бех отровен, не можех да дишам и аз. И доктор Дранчев ме заведе при Лидия Ковачева, известна природоличителка, тя ми даде една нейна книга и аз се зачетах тая книга, че имало едно племе Зулу, племето Зулу, в което племе нямало болен човек. И от тук се дигат наши журналисти, отиват в Африка при племето Зулу и виждат какво правят племето Зулу. Техния вожд докарват един бик, връзват го, режат му артерията тук, в един котел събират кръвта и той раздава на народа и всеки пие по една чаша кръв.
и стават яки като бици. Обаче, объркани. И луди като говеда. Така че, Бог като предупреждава нещо, Той знае защо ни предупреждава. Не може да се яде и затова обегвайте и не яще кървавица. Не яще кървавица. Некой ми донесе на мене не кървавица, а луканка, но ми се виде много червена. Отрезах едно парче и го дадох на котарака, а той го подуши и каза така с крака, да се зарови. И през нощта го сънувам, че ми поглежда и вика, каква мерзост, каква мерзост си ми дал да я. Разбирате, отбегвайте тия храни, които са с кървавици. Хората дава и кървавицата е много вкусна. Не го яще, ще имате проблем. Също и тия идоли. Сега говорихме за идолите. Много хора, младите особено, имат свои идоли. Една сестра днеска ми каза, ами нейният идол е бил Боремиров. Когато тя е била малко момиче, това Боремиров е футболист, вратар на националния отбор и всеки си имал по някакъв идол. Или футболист, или боксер, или не знам какъв, и го величава до небесата. До небесата. Бог не благоволява в тия идоли. Освен това, много младежи събират портрети на днешните артисти. Нали? Говорихме за това, каква беше тази игра на волята ли беше. И това се гледа от нашите брати и сестри. Аз ви питах там, на другото место, колко от вас гледат игри? Моите дигнаха половината, гледат игри. А тия артисти, знаете ли живота им? Те са обладали тия хора. Когато гледате тия филми, тия бесове от тия артисти влизат в домовете и влизат във вас. И вие ги величаете и ги издигате до небесата. А те са ви станали идоли. А Господ е отзад. И сега има време, примерно, за има такива предавания, вместо да пуснеш, да слушаш църковна музика или църковно предаване, ти пускаш. Това ти е станало идол. От идолски жертви. И какво беше още? Да не правим на хората това, което хората не, което на нас не ни харесва. Исус каза да правим на хората това, което ни харесва, а тук се каза пък да не правим това, което на нас не ни харесва. И това, ако правим, ще ни бъде добре. Тогава ще ни бъде добре. Това е така наречения първи апостолски събор, на който апостолите решават какво да правят езичниците и това се отнася и за нас. Защото някои хора ще кажат, но тия решения на този събор, човеци са ги решили. Ами човеци са ги решили и са ги утвърдили и Бог ги е благословил. То всичко в Библията е правено от човеци. Човеци, пророци, водени от Святия Дух, са написали своите пророци. Евангелистите, водени от Святия Дух, са написали Евангелието. Апостолите, посланията са написали пак водени и ръководени от Святия Дух. Човеци са го направили, разбира се. Но това, което човеци са го наредили, ние ако искаме да ни е добре, трябва да го спазваме. Да се въздържите от идолски жертви, от кръв, от удавнина. Удавнина може да е удушено, некое куче да е удушило некое зайче, то също е удушено. Нали? От удушено. И от удавнина. Или се удавило в реката. Да не се яде. От удушено и удавено.
мудро и да не правите на другите онова, което не е вам угодно. Като се пази се от това, добре ще сторите правение. И така нека това да запомним от тази 15 глава от решението на Апостолския събор за нас, защото ние сме от езичниците, докато за евреите съботата остава да се пази съботата и тя ще се пази докато дойде Господ Исус Христос. Но за нас не е задължително. Защото апостолът казва, един пази един ден, друг пази друг ден, за трети дните са еднакви, Бог приема първия, Бог приема и втория. И така, сега имаме ли време, искате ли още малко да се помолим за хората, които сме обещали да се молим, така както седим, аз ще ви чета, а вие се молете. От град Юли. А? От Юли. От Благоевград. Кърстана. Да. Сестра Кръстана от Благоевград и Влади от Македония. Ще си помолим и за текст. Ще ви простите на мен, аз вярвам, че Бог ще ви прости, затова ще седа. Идете и вие, заведете само глави, не ви заставаме. Нека да се помолим и за всички тия хора. Господи Исусе, молим те за тази наша сестра Кръстана от Благоевград. Ние не я познаваме, но ти си вездесъщ Бог, ти знаеш абсолютно всичко. Без знанието на нашия небесен Отец едно връбченце не пада на земята, камо ли за човек. И затова те молим, Отче Свети и Праведни, и в името на Господ Исус Христос, смили се над сестра Кръстана, помилвай я и цари я, Господи, и тя да засвидетелства за Твоята милост. Молим и ти за брат Влади от Македония, не знаеме каква е нуждата му, но те молиме да изпълни желанието на сърцето му. Ти ако е болен, да го изцелиш, ако има други проблеми, да ги разрешиш. Молиме ти за брат Неделко от Италия. Има затруднено дишане и не му дават надежда лекарите, но без надежда е само дявола. Ние вярваме и изповядваме, че ти си мощен и силен да изцелиш белия му дроб. И той да бъде здрав. И цари и неговата дъщеричка Дебора. Но му прости, Господи, за това, че е гледал порнография и поради тая причина е вкарал дома си под проклятие. И за това му дай сили вече да не поглежда към тия гнусоти. Молим ти за Антония, парализирана. Господи, доколкото разбрахме, нейният мъж е станал член на масонска ложа, а аз чета сега за американците, че ония, които са членове на масонската ложа до 4 поколения, децата и потомците им не получават освобождение. Молим те за Антония. Бойко, мъжа и се е покаял и твърди, че е напуснал ложата. Молим те, тя е изключила мирния договор. По мирния договор си изповядала и затова те молим и да я възстановиш. И цари коляното на майка и Виолета и защити този дом от магьоси. Молим те за Кристина, която е обладана и майка и Розалия. Господи, смири се над Криси, Господи, освободи от бесовете и освободи майка и Господи от мъките, които преживява. Мариано Търново е налегло, но все още малко остава
за да се изправи, да се скрие раната и той да се изправи и да тръгне. Благослови брат Владимир и освободи го. Благослови брат му Кирил и освободи го в Казар. Благослови стара Петя и освободи от това заболяване и дай Господи вяра, придай вяра. Моля те, Отче Святи, привлечи Петя към себе си. Привлечи я към себе си и тя ще повярва и ще намери смисъл и съдържание на своя живот. Молим те за Иванка и Ради в Гърция. Молим те за брат Павел, Господи, цели гръбнака му. Мили се и за сестра му Теодора. Молим те за Кристина и Емилия и двете са болни от шизофрения. Милост за майки ми, баща им те, Менюшка и Николай, Господи, помощ за твоя дом. Молим те за Панталей и те, Менюшка, защити те, Менюшка. Господи, благодарим ти, че е здрава. Доведи Христо до пълно и съвършено покаяние. Върни го в църквата. Милост за Тервел, Господи, не знаем какво става с той човек. Баща му и майка му си отидаха. Той не се обажда. Милост за Ели. Милост за Виолета, освободи от хазарта, от дрогата и води към спасително покаяние. Милост за Красимира, освободи от алкохола и цигарите и спаси душата и Господи. Милост за Снежанка, Йоанита и Петко, от които нямаме никаква вест от Англия. Милост за Любовила, освободи и спаси я. Милост за Петрана от Стара Загора, Господи, помилвай я. Милост за Неделин, освободи го и спаси го, Господи. Милост за Калинка, изцери кръвта им, Господи, измени си и на дъщеря им. Милост за сестра Анелия, освободи от дух на страх, души на страха, напусти тялото на Анелия. Напусти дома и иди там, където Бог те отлил място. Милост за Гергин, освободи го от дископатията, освободи го от този нечист дух, който обитава дома му. Милост за Атанас, Господи, освободи го от шизофренията. Милост за Герган, изцери краката му. Милост за Даниел, счупен шести и изпукан седми пръстен, неподвижни крака, Господи, изцери и спаси това момче. Даниел, смирни се над него, Господи. Ето ние чухме свидетелството на сестра Желязка, паднала от 15 метра заедно с кабината на портален кран. И е била потрошена гръбнака и е била почупена и лежала дълго време, но е чула твоя глас. Стъпи на краката си и гръбнака е бил изцерен. Така и Даниел да стъпи на краката си и прешните да зараснат и той да бъде изцерен. Милост за Димитър и Костадин обладани, за слав, за спасени. Милост за Христо от Бургас. Самопроклинан се говори за самоубийство, Господи, вразуми го. И цари бъврека му има камък, във бъврека наистина много боли. Но всичко може да мине и той да бъде изцерен. Милост за сестра Желязка. Има болки в мускулите на краката. Милост за брат Мартин и цари него и майка му от Силистра. Помилвай ги, Господи, спаси ги. Господи Исусе, смири си за сестра Елена и тримата и сирове болни от шизофрения. Молим ти за Калина, високо кръвно, висок пулс, задух, немощ, отложение в лявото око и главоболие. И цари сестра Калина. Милост за Васил и Иво, освободи го от алкохола и спаси ги. Милост за сестра Фифи и Симеон и децата им, доведи Мартин до покаяние. Милост за Болеслав от Ботонец, освободи го от депресията и защити го от магиотници. Милост за свещеник Мариан от Добрич, защити дома му от магиотници. Милост за Бойка Колева и Церия и я пази да не се отклонява от чистото и пълно Евангелие. Милост за Десислава от Червен Драг, за баща и майка.
Милост за Митко от Чунтулово, милост за Ирина за изцеление от деменция, милост за Роман от Димитровград, болки в кръста, милост за брат Стефан в Германия, има болки в костите. Господи, помогни му, ако трябва да смени работа, той работи в големи хладилници, да не би да си съсипе здравето там заради пари. Милост за сестра Елизабет, за спазение и освобождение от депресия. Милост за Йосиф в Израел. Смири се на сестра му Филда и мамка му Делма. Господи, сега там е война. Те са, доколкото разбрах, заселени в някакво село. Бъди с тях, пази ги и помагай. До те молим и цели лявото око, лявата ръка и левия кръг на Йосиф. Прослави се в живота му. Милост за брат Иванов Чурек и семейството му. Благодаря ти, сега те моля да ги пазиш, да го защитиш. Иван и съпругата му, и дъщеря му, и дед му, и сина му. Господи, спаси цели дом. Милост за сестра Елена от Сливен. Благослови снаха й Анжелина, която е зарезала мъжа си и децата си и заминала за Гърция, ако не се лъжа. Да се върне при мъжа си и при децата си. Милост за Милена от Казалък. Укрепи я във вярата, благодари ми ти, че я опази и я освободи от дух на страх. Милост за сестра Верка с високо кръвно, милост за Първолета, милост за брат, за сина и Димитър. Господи, благослови го с подходяща другарка в живота, да не се увлече и да не прави грешка в избора си. Благослови и Симеон и помилвай. Мило за сестра Зинка и внуците и Димитър Божидар и съпругата на Божидар. Мило за Никола, 12 годишен болен от детска паралия. Мило за Кичмел, Хасково, освободи от депресия. Мило за Росица, за здраве и целение на тавите и на кръста й. Смири си за Йонка, Господи, иска да си намери и другар, да се ожени, да се омъжи. Намери, Господи, подходящ за нея другар. Срещни я с такъв човек, да създаде семейство, защото вярваме, че нейното желание е по Твоята воля. Моля Ти, благослови, брат и ангел, да си намери работа. Милост за брат Митко Царски. Благодаря ти за изцелението, беше много зле с проблеми във бъбреците, сега е добре. Благослови, молим ти, Митко Шишко, за здраве, благословени, спасени. Милост за дъщеря му Естир, за здраве, благословени, изцелени и за майка и изцелия от изцелищи товинната и жлеза. Молим ти за Тали от Пазарджи и Сири и Благословия. Молим ти за сестра Здравка от Божурище и Сири слуха и зрението и болки в кръста. Благослови дъщеря и Яна и сина и Зори и семействата им и благослови ми. Милост за Цецка, за благословение и защита, за снаха и Цветелина и чадата й, за защита и спасение и избавление от идоли и от лъжливи учители. Молим ти сега отново за брат Димчо, Господи, смири се на него. Подари му смирение, когато пътува по пътищата, да не изпреварва, да не пърза, но да кара спокойно и бавно, а сега изцели гръдния му кон, изцели гръднака му, и цели го и защити жена му Гергана от възпитаните ученици и благослови и защити Неделин. Разбържи Неделин и освободи го, Господи, от шизофренията. Благослови съпругата на Неделин, дъщерите, зетовите и внуците му. Молим ти за тия зетови да се опомнат,
и да разрешат на дъщерите да се обаждат на бащите и майките си. Молимите за сестра Ваня и цели учители, молимите за брат Димитър, покаяни и спасени, молимите за Красимир, освободени от цигарите и от алкохола. Той се обаща на брат си Димчо и казва, че много ги е навалил, но се молиме напълно да ги остави. Молимите за Георги Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата на Павел, за благословени и спасени. Молимите за Тошко, направена му е втори път операция. Господи, пази го, благослови и съпругата му, Стежана и семейството му и дъщеря му от ночито и цели от болки в и цели в кръвта и гърба й. Молимите за Петю, Невеля и семейството й в и брат Илия за покаяни и спасени. Молимите за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела за благословени и спасени, за Християн за изцелени, брат Борис от Харков и българите в Украина и Русия за защита, благословени и спасени на братите Христани в тая жестока война. Милост за Гергана, Мария и Илия в Германия, децата и съпругата на нашия брат, който си преминал този час. Молимите на Катя, Даян и майка й. Пази ги, Господи, от всяко зло, те са в Германия. Молимите за брат Иван от Мрамо, сестра Юлия от Плевен, сестра Васка, дъщеря и дочка й, Александър, Ани, семейството и родствениците й, Иво, съпругата и дъщеря му, Йоанна и Кирил, сестра Богина, дом и чадата и брат Света Павло, Светлин, дом, чадата и родителите му, Бойка, дъщери, зето и внуци, Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Виктория и родственици, Радослав, дом и чада, Яво и семейството му, Ели и Сашо, Ваня от Болина Ливада, брат Явор, братка Красимира и Доротея, Данчо и семейството от Тревин, Виктор, дом и чедата от Вини, Ценка, Емил, деца и внуци, сестра Петка, дъщеря и внуци от Добрич, Илия, Вяра, Ала и Михаил, Галя, дъщери, дето и внуци, Сашо и Цецка от Горна Оряховица, брат Тодор Мачканов и семейството му, брат Томи, Теодор, Самуил и Вяра, Стенка, съпруга и деца, брат Петър и сестра Милки и децата, брат Панчо и семейството му, свещени Стефан и родственици, Методи от Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството му в България, и българите в САЩ, Калинка Ковачева, Васил, Веселин, Валя и Веселин и българите в Далас, Калина и родствениците, Янка Христова и българите в Германия, Райни и Сашка и българите в Канада, брат Леонид и църквата в Орша повтарва. Коста, семейството в Германия, Елена, Христо и Емил, децата на брат Димитър Куличев, брат Кого, съпругата му и петте му синове, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, молимите за Ростислав, Господи, настинава и цели това момче, помилвай го, и цели крака на брат Петър, чупания му крак, оперирали са го, много по-добре, но те молим и за пълно и церене. Молиме се за Маргарита и дъщеря Ана. Молиме се за Руса и децата и внуците, за Живка, Жовка, за Илия, Марияна и Ана.
отправят. Молим ти за Стойна, Плавец, Димитринка, Атанас и Димитра, Господи, те са мои племеници. Били си за тях и помилвай ги, Господи, слава да бъде римите. Молим ти за Иван, Емил, Георги, Плавец, Рахила, Никола, Добринка и семействата, Виолета и съпруга и сестра Емилия, дома, децата и внуците, Виктор и Натка и родителите, вият брат Юлиан от Благоевград, баща му, дядо му и баба му, и баба му и дядо му. Брат Валерий, сестра Юра и сировете, тримата им сирове, снаха и внучето им в Германия. Милост за Виктор и Станка, милост за Станка, дъщеря Мила и внук от Ямбол. Милост за Димитър, Полина и семейството им, сестра Пенка, Господи и бащата на Поле, помилвай ги и брати на Поле, помилвай ги. Моля те за моята сестра Ана, Господи, укрепи в старините й. Благодаря ти, че кара 95-та година и води на църква. Моля те да я опазиш по пътищата. Моля те за внуки и Тодорите и жена Макери. Молим те и за Иван, Ваня, Валентин от Самоков. Милост за Северина, Георги и Калуян и Божидар от Пазарджик. Милост за Лина, Кирил, Иван, Хари и децата му, Мариана от Ямбол. Милост за Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и сина и Михаил в Германия. Милост за Виолета, Съпка и Стоян. Милост за Веско Лазаров от Шумен и семейството. Милост за Тихомир от Варна. Брат Георги Секов, Ясен, Тамен, Славяна и Калинка, Кирил и Станка, Сашо. От дружба, Георги, съпруга, син, Плавен и семейството. Маглена, баща, Николай и сестра Десислава. Милост за Стоян и Ели. От Германия и трите им деца. Милост за Кърто и семейството му в Писара. Укрепи здравето на майка му и баща му. Молим ти за Валентин и Десислава. От Писара, които нямаха деца и ти ги подели две речица. Стефан, съпругата и син, Герасим от Макосево, помилвай ги и благослови ги. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещер. Милост за свещеник Константин. Милост за Димитър Иванов и съпругата му, Калин Михайлов, Даринка и семейството им. Милост за Стефка, за Юда Рай от Кипър. За пастир Румен, Таня и Давид от Кипър, за благословени и спасени. Милост за Мария от Мексико, за духовно и физическо изцеление. Милост за свещеник Димитър, съпругата му Станка и синем Кирил от Чикаго. Милост за брат Тодор и за дъщеря му, за покаяни и спасени. Милост за Парижка от Видин за защита. Милост за Ники Павлов. Трацевска за благословение и защита. Милост за Цветелина, за благословение и майка и Валентина за изцеление на краката й. Милост за Желязка от Троян за изцеление на внучите 8 годишната. Малина и Галина 7 годишна да проговорят добре. Милост за Султана, за дъщеря и за внуците и сина и Родослав, за покаяни и спасени. Милост за Цонка и сина и Иво, за благословение. Милост за Иванка, Петър и Слави. Милост за брат Христо и децата му. Милост за Антоанет, Георги. Антоанет вече е отписан от този списък. За съпруги. Милост за Георги, Светозар, Надежден, Херам, Христиан, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгений, за благословение, подходящи съпруги.
аз до днес вече си има съпруга, дай Боже и Георги, Светозар и другите да ги сполети същото благословение. За сестра Добринка за изцеление и благословение. Брат Димитър от Добрик, освободение той и майка му. Веско за служение и спасение. Тонио за вразумяване и изцеление. Елия за изцеление на лявото и ухо на Антонио Теодор за благословение и спасение. Лили за освободение и изцеление на гръбнака. Весела за изцеление на краката. Иван за освобождение от заблудата и кърчето за благословение и спасение. Данаил, Таня, Иван, Христина за благословение и изцеление и спасение. Мария от Димитровград за изцеление на сърцето и разширени вери, болки в очите. Кеман Александър да проговори. Внук на брат Димитър в цар, сестра Ганка за изцеление на щитовидната звезда, Боряна за училището в Уганда, успех в благовести, Кристина, изцеление на очите и 4 диоптера, сега е по-добре, Изабела, 13 години, изцеление с 7 диоптера, късоглезство, Божидар и семейството. За здраве и благословение. Мариана и Кирчо незрящи за изцеление и спасение. Теодора незряща, майка и изкривен гръбнак, гръбначен стоп, передели очите. Милост за майката на Теодора. Милост за Евдокия и сестра и за благословение и спасение. Милост за сестра Естер за благословение и спасение на майка и Виолета. Мило за Ясен и семейството му за благословение. Сестра Станка от Варна за изцеление, благословение и спасение. Брат Лазар за освобождение от ареста на предопределение. Маргарита и Душка за благословение и спасение. Теодора за покаяние. Маргарита за изцеление и Димо за покаяние и спасение. Маргаритка, на която е направила операцията и тя е излезнала от болница. Виктор от Сливен за изцеление, благословение и спасение. Славяна и Калина, дъщери на брат Мирослав за покаяние и спасение. Сестра София за благословение и спасение и изцеление на майки. Христо и Мария за изцеление на краката на сестра Мария. Антони и Боряна за благословение и изцеление и децата. Светослав от Варна и семейство, здраве и спасение. Божидар, жена, дъщеря и внуче за здраве и благословение. Йордан, Стилиан, Данчо и Латин за покаяние и спасение. Росица и Наташа за благословение и спасение и за задобяването на Наташа. Светла за изцеление и Добринка за благословение и спасение. Мария Арменката и сина и Давид за изцеление и задобяване. Дончо за благословение и изслужение. Давид от Ямбол за благословение, женитба и спасение. Боримира за изцеление от високо кръвно и синовете и Ценка, майка и за здраве и благословение. Валентина и семейството ѝ. Йорданка и семейството ѝ. И пастор Жак и семейството му в град Нион. За здраве, благословение и спасение. Тодор Диамандиев за здраве и служение. И за семейството му за благословение. Фиданка от Кюстендил. Наско от Ахелой. Мариола, синове и внуци, правнуци, Снежка от младост, Евгений и семейството му от дружба, Пенка и семейството ни от Черпан, Галина, Николай или Миколай и Анастасия, Желяза, Жени, Солю, Маргаритка и Светослав от Килифарево за здраве, благословение и спасение.
Дълша да изцелели и благословели. Енчото Доро и семейството му за защита и благословени. Пепича Кърл за освобождаване от ареста на предопределени и майка му Магдалена за покаяние и спасение. Ефросина за покаяние и спасение. Пастир Исус Пенче, Бутруса и синовете му, които са пастири, брат Венимин Несторов, е пастир Венимин Несторов, пастир Него Хосян, Татеос, пастир Румер Борчеве, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, пастир Димитър и Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста на кръвните брати и сестри на Господ Исус Христос за покаяние и спасение, да не ни се сърдат, защото ние сме им най-добрите приятели. Молиме се, защото ще си събудат в ада с тия проповеди за Христовите кръвни брати и сестри. Пастир Иван Болков и семейството ми, пастир Максим Масенов за покаяние и спасение. Пастир Павел Игнатов и пастир Румен Иванов, пастир Емил Неделчев, пастир Николай Марков, здраве, смирение и сила за служение. Пастир Мирослав Маринов за мъдрост и сила за служение. Пастир Благовест Белек за здраве, смирение и защита. Всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие за защита и сила за служение. И всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите за покаяние и спасение. Папа Франциск за изцеление, здраве и сила за служение. И за всички православни, католически и инославни християни от целия свят за благословени. Спасени. И за грешника Петър Велев, за изцелени, търпение, смирение и сила на служение. Амин! Изморихте ли се? Да. Изморихте се. Обаче, знаете ли как се радват хората, като ви се обаждат? Те и споменахте. И нашето семейство. И нашето семейство споменахте. Обаждат ми се. Кажи, ела, сестра. Не, няма ела, ела, попри. Не, аз искам само въщеска самова. Абе, да те чуе, върви по-нато. Ела, няма да те чуе. Тая нощ сънувах Антуанет, сина ми, че правим сватба. Това е много лошо. Лошо. Много лошо. Да се помоли. Да, да се помоли. Да не би да е по внимание на сватбата. Ние те правиха ли сватба с булка, с слава? Да не е под влияние на самата сватба, да не? Не знам какво е. По принцип. Не е какво е. Ще се помолим във вашия тон да няма нищо лошо. И Господ да ви защити. Защото аз също съм го чувал, а и съм го изживявал. Когато съм сънувал такива сънища, ще стават лоши работи. И Господ предупреждава, за да може народа да се попомни. Нека се изправи. Господи, ти говориш на сън в нощно видение, когато хората тръгват върху леглата си, и всичко това правиш с цел да ги предупредиш, да ни предупредиш, да ни отклониш от някакво зло намерение, или от гибел, или от смърт, или от нещо друго. И ето ти си дал този сън на брат Антуанет, че има сватба, а тая сватба не е добра. Аз сънувах на времето, че съпругата на брат Димитър Поличев се жени и наскоро тя ти премина от този свят. Затова ние те молим, Господи, ако има някаква опасност за дома, Антуанет, за него самия,
за брат му, за снаха му, за съпругата му, за баща му, за майка му и за други техни родини, ти да ги защитиш, да ги опазиш. Ти си мощен и силен да опазиш този дом. Моля те да ги защитиш и да ги опазиш, Господи, от всякакво зло. Помилвай ги, Господи, и опази ги, и защити ги. Благодаря ти, че чуваш молитвата ми. Молим те да няма катастрофи, да няма смърт, да няма зло, да няма болести. Моля те, и цари баща му, и цари майка му, и цари брат му, и цари снаха му, и цари го и него, и цари съпругата му, и нейните родини. Помилвай ги и благослови ги, Господи, слава да благодарим ти. Благодарим ти, Боже, благодарим ти, че чуваш молитвата ни, аз вярвам, че ти ще ги опазиш и ще ги защитиш. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Божията, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. От домовете ни. Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. Цяла България, Амин. В Израел, в Украина, в Русия, Амин. По целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.